Здравейте, следва Спорт по BTV. Аз съм Николета Маданска. ЦСКА победи Левски за втори път в рамките на 3 седмици. Червените спечелиха вечното дерби на старта на плейофите с 3-1. Този път сблъсъкът премина без обстрел с ракети между секторите. Повече сега ще разберем от Валери Генов, който проследи двубоя. Валери. Здравейте от националния стадион Васил Левски, където ЦСКА отново постигна победа срещу Левски. Само преди 20 дни червените ликуваха се 2-0, сега отново 2 гола разлика, но при резултат 3-1. За този резултат помогнаха Скаршем, Линцет и Кареасо, които направиха резултата 3-0 до почивката, като Левски удари и Греда преди тези попадения. След почивката обаче Левски изглеждаше преобразен и сякаш беше въпрос на време да падне гол. Такъв дойде от Фадига, влязъл като резерва в 61-та минута дойде това попадение и въпреки натиска на отбора на Николай Костов до още голове не се стигна. Не се стигна и до инциденти, слава богу, на стадиона. Нямаше и престрелки с сигналните ракети, нито каквито и да било пиротехнически средства, но и доста малко фенове по трибуните, може да кажем, за жалост на неутралните привърженици, така че ще има поводи за размисъл и в двете ръководства, особено в това на Левски, където се заговори и за оставка на треньора Николай Костов. Аз съм поел отдавна отговорност и пак я поемам. Отговорността, само че без да вие приначавате нещата, аз казвам поемам отговорността и вие записвате поемам вината. Вината не е Костов, не е само Левски. Поемам отговорността върху някои от игрите, но не върху всичко, цялостното представяне. За пореден път днес от трибуните бяхте призован за оставка след третия гол. Този път какъв ще бъде вашия отговор? Не отговарям на такива въпроси. Това не е въпрос. Те ви призовават. Какво им казвате вие? Аз, щом съм поел отговорност, значи това е отговорен. През второто по време феновете излязоха с транспарант. Срам ви е да ви гледаме. Вас срам ли ви от нещо? На такива въпроси не отговарям. Въпроси свързани с играта. През първото по време на момента стояхме добре. В момента, които опитахме да владеем топката и да имаме предимство, през втората част отбора игра под възможностите си. И го очаквах това и предупредих футболистите. Като влезах с облеканата ги видях и им казах, че второто по време трябва да излезе максимално концентрирани. Много лесно допускахме отбора на противника да превзема празни пространства. Вие казахте, че до края на сезона е вашата позиция тук, но въпросът е дали пък това няма да даде още един тласък напред към подписването на по-дълъг договор. Вижте, не мисля толкова напред. Гледам да бъда полезен в момента на ЦСКА и се концентрирам матч за матч. Има още няколко матча. Така че нека свърши първенството. Ръководство, което прецени, това е. За 2-3 седмици два пъти бихме Левски, което е добре за нас, за футболистите, за самочувствието на отбора. Хубавото е, че днеска нямаше от тези ракети, бомби, нямаше инциденти. Левски остава без победа срещу ЦСКА за първенството от 2022 година и още по-голямата беда за сините, че те са на петото място на точка зад Локомотив Пловдив, но и с матч повече, докато ЦСКА в общи линии си бетонира втората позиция с 4 точки аванс пред Черно море, който именно среща Локомотив Пловдив. Благодаря ти, Валери Генов, за матча ЦСКА Левски. Няма пречка Георги Иванов да бъде вписан в търговския регистър като президент на Българския футболен съюз. Това стана възможно след като аматьорският клуб Балкан Варвара е оттеглил жалбата си, както по-рано това направи и отборът от село Скравена. Нов удар по шампионските амбиции на Ливърпул във Висшата лига. Мърсисайдци завършиха 2-2 като гости на Уест Хем, а звездата на тима Мохамед Салах се развика на менеджера Юрген Клоп край тъчлинията, докато се подготвяше да влезе като резерва. Сребърен медал за Златислава Чуканова на Европейското първенство по бокс в Белград. В момента на финала в категория до 50 кг се боксира и Светлана Каменова, която атакува първата си титла срещу рускинята Дария Абрамова. А Боряна Калейн спечели бронзов медал в многобоя на Световната купа по художествена гимнастика в Ташкент. Другата българка в надпреварата Никол Тодорова завърши 13-та. В неделя Калейн ще участва на финалите на 4-те уреда, а Тодорова намери място сред най-добрите 8 на обръч.
Григор Димитров играе в момента срещу 18-годишния чешки талант Якуб Меншик в първия си матч на Мастърс турнира в Мадрид. Още спорт ще намерите на нашия сайт btvsport.bg. Така се разделяме. Приятна вечер!